И здравейте, маньяци! От БГ ме поздравявам специално! Вече съм в БГ, както виждате, обстановката е различна и по-друга. По принцип, подготвяме ново парченце. Ще идва Коледа и много-много ясно, че трябва да измислим нещо коледно. И се чудя какво да бъде това коледното. За това, че... Затеете дъх! И ще изчакате до Коледа. За това, че днес ви представяме едно кратко парченце, малкичко, но от сърце. Айде да го чуеме. Dios mis hijos perimeno, triste hago mamonos mumeno, ya por todos aquí estos de oradia, bujis mi gemeno nadia. Dios mis hijos perimeno, triste hago mamonos mumeno, ya por todos aquí estos de oradia, bujis mi gemeno nadia.